Ковачка областно, град Омуртаг. Вие се судувахте во Виена на пазара Наш Марк, така ли се казва? Да, Наш Марк, което значи пазар, в който всичко може да се пробва. Ами случайно се зовах, понеже преди около 10 на години вуйчо ми беше дошъл, покрай него аз се зовах тук. Кондензито само да оставяте? Със сигурност. Не се оплаквам. Като стандарт на живота или като заплащане е много по-добро, отколкото това, което може да се получи в България. Казват българите на пазара Наш Марк в Виена.